Уважаема Урсула, уважаеми колеги, намираме се в една пандемия, в една ситуация, която след Втората световна война света не познава толкова тежко и заболяване, и тежко да се отразило върху социалния, финансовия, икономическия живот, да са подложени под такова изпитание медицинските ни системи, да се дадат толкова хиляди човешки жертви. Криза от такова измерение изисква силен, координиран, широко обхватен и съгласуван глобален отговор от огромен мащаб и солидарност към нашите партньори, особено за тези държави, които имат по-слаби здравни системи или които първи бяха поразени от този непознат за човечеството вирус. Ние силно подкрепяме дейността на Организацията на Обединените нации. Силно подкрепяме всички международни институции, които работят в момента. И всеки ден се предкланяме пред действията на медицинските екипи, лаборантите и всички, които работят в развойната дейност за откриване на най-важното – ваксина и лекарство срещу COVID-19. България и в мое лице приветстваме това, което в момента Европейската комисия прави. И искаме и ние да се включим в борбата срещу коронавируса с 100 000 евро за създаването и глобалното внедряване на ваксина срещу COVID-19. В заключение, за да бъда кратък, ми позволете да благодаря и на тебе лично, Урсула, и на всички колеги в комисията, всички комисари, които работихте много усърдно, на всички мои колеги и държави, които ще се включат в тази инициатива, защото всички сме наясно, че това е заболяване и такова глобално ваксиниране, след като бъде намерена ваксина и създаване на лекарства, ще изисква време, но и милиарди, които да подпомогнат и да свършат работа в тази пандемия. Не на последно место, считам, че това трябва да ни накара да извадим и свои поуки и да запасиме, дори да презапасиме Европейския съюз с защитни облекла, маски, очила и всичко необходимо. Тестове, респиратори, апаратура допълнителна и, разбира се, обучение, квалификация и закрила на медицинските лица. Така че прекрасна инициатива, с удоволствие се включвам. Поздравявам те, Урсула, и благодаря на всички колеги.